Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със Студио Х. Новината за самоубийството на Тодор Славков шокира обществото ни. Бохемът и наследник на бившия първи Тодор Живков беше открит мъртъв с изстрел в главата. Трагедията се разиграва в къщата на президента на футболния клуб Локомотив Пловдив Христо Крушарски в село Асен край Казанлък. Късният следобед дойде и друга голяма изненада. Поднесеният лидерът на ДПС Ахмед Доган, който с писмо ни информира, че партията му е превзета от Делян Пеевски и се налага да основе нов политически проект. Основателно ли е да се търси връзка с денят на самоубийството на малък Тошко, който съвпада с кончината на майка му Людмила Живкова? Носи ли Доган потенциал за нещо ново или ще станем свидетели на още от същото? Въпроси към историка Анастасия Гешева. Здравейте! Здравейте! Сега, основателно ли е да търсим някаква връзка? Между другото, негови близки, така имах възможността да се чуя с тях, казват, че като че ли в основата на личното посегателство стои хазартната зависимост, за която в момента не се говори, но е имало такава. Ние не можем да знаем какво е бил живота му в последните часове, дни, седмици. Не можем да знаем. Дори разследващите не могат да установят. Със сигурност виждат само външните неща, които касаят всяка една подобна случка и всяко едно подобно решение. Аз не се наемам да твърдя. Той поизчезна напоследък от публичното пространство. Не съм се замислила, даже от доста време не сме чували за него и днес единственото, което си мислих е, че не знам дали съвпада умишлено с датата на смъртта на майка му, но съвпада с подготовката за сватбата на дъщерята на сестра му, което означава, че в семейството на Живкови продължава да има трагедии, които ще се отразяват и на следващите поколения, тъй като, доколкото знам, там ще предстои сватба. Следя в Фейсбук коментарите и виждам толкова голяма активност и демонстрира се невероятна близост с този човек. Ако той имал проблеми, винаги се питам къде са били тези хора и защо точно сега, след кончината му, демонстрират подобна близост. Не го ли намирате малко прекалено? Ние не знаеме дали той е позволявал да му се помага. Това мисля, че е ключът тук, без изобщо да се наемам да съм напълно права, но така мисля, психологически разсъждавайки. Подобен вид хора като него не допускат да им се помага и особено така с натиск. И ние не знаем в неговата среда, нали, каква е била обстановката напоследък. Така че възможно е да са искали, но той да не им е позволявал да му помогнат. Мислите ли, че е основателно хората да смятат, че има някаква карма, образно казано, върху фамилия Живкови като цяло, проследявайки историята на всеки един от членовете? Вижте, госпожо Илиева, на всички хора, които вземат подобен вид длъжности на най-високо ниво, тези неща са съвсем сериозно реални. Те, разбира се, касаят всеки един човек, но особено много важат за тези, които вземат публични постове и особено държавни глави. Така че... Все пак ще го запомним като човек бохем, над нещата и не видях негативни коментари, да ви кажа, че да, доста културен беше той. Ако си спомняте, имаше доста разумни представи за света, за живота, за България във всички случаи, предишната и сегашната. Той също се еманципира от времената на буйна, луда младост и така показа признаци на разум, но явно другите неща са надделели и са го победили. Сега, по активността на Ахмед Доган по никое време, в разгара на лятото, когато хората като че ли гледат повече към плажа, изненадахте ли се от това, което ни съобщи? За Делян Пеевски, като че ли никой няма да бъде така изненадан от описанието, което прави във Фейсбук поста си? Аз съм изненадана, че господин Доган изобщо прави такава крачка, защото аз не виждам никакъв смисъл. Но му давам правото да се опита да си възстанови имиджа. Той има какво да възстановява. Просто неговото положение е доста сериозно пропадна и се дискредитира много. Предполагам, че това е един опит сега малко да възвърне част от загубеното. Според мен политически е абсолютно обречено, но в обществен план може би ще има някаква
реакция, защото доколкото знам, в ДПС все още има хора, които са свързани с него, т.е. държат на него политически и може би ще се присъединят, може би той е сондирал какво би станало, ако направи партия. Също така ми е интересно как ще реагират медиите, които до вчера бяха негови, пък сега вече са на новото начало. Много ми е интересно, искам да видя от утре как ще пишат тези конкретни медии, които много дълги години обслужваха господин Ахмед Доган много съвестно и много благоприятно. Сега вече не са при него. Това показва, че аз бих го нарекла събитие само ако в главата на господин Доган има наистина сериозен замисъл за ангажиране на политически сили, обществени политически сили за, да го наречем, противодействие на този процес, който върви в тези, които сега са правителството, тези коалицията, която в момента има правителство. Само при такъв случай бих казала, че това е някаква новина. Все пак, можем ли да погледнем на Ахмед Доган като на човекът, който даде най-голям тласък за политическото развитие на Делян Пеевски и в този смисъл трудно да ни бъде да го възприемем като светлина в тунела. Още повече, че ако той заявява, че иска да възвърне автентичността на старото ДПС, ние пък го свързване с обръчи от фирми, за които той говореше. Ако единственият ход, който би превърнал Ахмед Доган в политически герой отново, е да осветли цялата тази ситуация около господин Пеевски. Само тогава мога да кажа, че би имало политическо влияние и смисъл всичко това, което прави. Ако ще се яви отново със същата идеология и същите схеми и същите игри, просто няма смисъл. Но ако е решил да говори или да участва в формирането на паралелна противодействаща политическа структура, тогава да. Аз мисля, че това е свързано с протестите, свързано е с протестите както срещу въвеждането на еврото, така и сега срещу събитията около Продължаваме промяната, защото това все пак е обществена енергия. Тя вече се възбуди. Особено случая с немския посланник, който е присъствал на протеста на Продължаваме промяната, защото това пък означава, според мен, рамо за господин Борисов от страна на Германия, които създадоха партия ГЕРБ. Как го възприемате това рамо, защото други по друг начин прочетоха? Да, съгласна съм, обаче аз мисля, че Германия е единствената страна, която истински приема Борисов за свое политическо чедо. Така, тя е все пак родител на тази партия. Фондациите, които са свързани с... И в тази задкулисна борба, която сега очевидно нещо се случва, което ние още не го виждаме, намесата на немска посланничка означава, че се дава рамо на господин Борисов, вероятно срещу господин Пеевски. Е много възможно Ахмед Доган да се активирал във връзка с тези неща. Но протестите ще продължат. Дали по една или друга тема ще продължат. Сега социолога Васил Тончев преди малко го чух да казва, ако Борисов не измисли план Б, Делян Пеевски ще мине през него като танк без спирачки. Аз също разбрах, че вероятно е започнал процес на овладяване на партия ГЕРБ от Пеевски по същия начин, по който се случи с ДПС. Такива неща чух, прочетох, запознах се с подобни изглежда намерения, които може и да са в ход. И че това предизвиква събитията, които водят до поредица от решения, които са вече с политически смисъл. Арести на хора, свързани с участници в коалицията. Аз мисля, че това е напълно възможно. Защото този човек, мисля, малко се почувства уверен, че това може да се случи и със следваща партия. Ами ние знаем как към така наречените негови бащи той се отнесе. Да, може да унищожи така приятелите си, нищо не му пречи. Обаче, мисля, че с ГЕРБ ще удари на камък, просто защото тук са... Аз отново винаги превеждам всичко навън. Външните сили тук, които управляват, те си имат свои хора, креатури, лобита в съответните партии. Като казвате външните сили, близо 30 държави подписаха международния призив да се спре войната в Газа. Не видях обаче България да е сред тези 30 държави. Защо, госпожо Гешева? Защото България отдавна абдикирала в момента, в последните години,
е абдикирала от всякакви здравословни ангажименти, външнополитически, вътрешнополитически. Откакто е започнала войната в Украйна, България се държи като изключително неадекватно във външнополитическо отношение. Аз много пъти съм казвала, че външната политика на България е шести кабинет до тоалетната на Държавния департамент в САЩ, нали? Това означава, че ние нямаме абсолютно никакъв рефлекс. И 6 държави не са подписали. И между другото 5 от тях са от Източна Европа. Което е много интересно, защото това са държави, които са преживели различен вид насилие. Освен това, България спасила евреите. Тоест тя знае какво е да има геноцид. Тя знае какво е да има гонения. Тя знае какво е да спасиш хора от смърт, от сигурна смърт. Между другото и Германия не е подписала. Тогава ние по кого се равняваме? По САЩ, по Германия? Кой е пътеводната ни светлина в външно-политически аспект? Значи в момента в това правителство, само ще се концентрирам, защото е безсмислено да правя анализ на други правителства. То просто е едно и също. В това правителство ние сме концентрирани във външната политика да не направим грешка, която да коства някакви сериозни щети на управляващата коалиция. Говорим тук за щети, защото тези хора знаят, че приключва този ред, в който те участват. Ако не го знаят, поне го надушват или го усещат. Аз мисля, че го знаят. И сега се опитват да се позиционират възможно най-добре с оглед на това, което идва, което и не знаем точно в какво ще се изразява. Поради тази причина във външно-политически план България не прави абсолютно нищо, което да излиза извън просто минималния такъв рамков вариант, в който нещо трябва да реагираме. Само, че историята какво ще напише за държавата ни при положение, че сме си затворили очите пред гибелта на близо 60 000 души? Ще напише, че това е била колонизирана държава, която не е имала въобще право да взема мнение. И самата тя се е отнела правото да има мнение и да вземе позиция, която да бъде достатъчно ясно. Освен това, аз се очудвам, защото в списъка на държавите подписали да се спре геноцида в Газа, да се спре войната, хайде да не казваме думата геноцид, да се спре войната в Газа, влизат някои от най-големите световни лидери, които ние се равняваме по тях. Великобритания, Франция, Канада. Ние приличаме на тях. Защо не сме го подписали? Защото ние искаме сега да не правим резки движения. Не точно с Тръмп, но да не правим резки движения, защото в момента не е много ясно Тръмп какво прави. На кой точно камък стъпва и затова така малко несигурно. Освен това, винаги по отношение на Израел, аз не съм видяла българско правителство, което да реагира остро по отношение на Израел. Днес обаче Израел благодари на Съединените американски щати. Държавният департамент излезе с новина, че САЩ се оттегля от ЮНЕСКО заради антиизраелските си нагласи и силното влияние, силното китайско влияние. Мислите ли, че други държави могат да се равняват по действията на Съединените щати в този смисъл? Вижте, проблема с Израел и Близки изток в момента е един от най-важните горещи проблеми на света и той съдържа няколко нива, на които нива са различни позициите на играчите. И в този конфликт трябва да забележим конфронтацията между САЩ и Великобритания. Както виждате, в момента те отново са на две различни позиции. По темата Газа, с този официален документ. Това само го давам за пример, за да ви покажа, че в различните моменти, на различните етажи се случват различни неща. И това означава, че проблема на американското ръководство с Израел става все по-голям. Той се задълбочава вместо да се решава. За което аз бях предупредила, между впрочем, че ако Тръмп не предприеме мерки да води политика, в която да се еманципира от ръководството на Израел, той ще навреди на своето управление, на своята кауза. Ако обаче вие говорите за противопоставяне между две различни страни... В момента са на различна позиция. Кажете ми обаче какво се случва вътре в екипа на Доналд Тръмп по тази тема? И ви питам в контекста на това, че виждам как се променят позициите шефа на разузнаването Тулси Габърд, как се променят позициите шефът на ФБР, като че ли се действа под натиск, така изглежда отстрани. Да, и този натиск винаги идва по теми, които са свързани с Израел.
Единият случай беше с Иран, втория случай по делото Епщейн, за което се предполага, че той е бил агент на израелското разузнаване. Да. И това означава, че натиска на Израел върху САЩ продължава да бъде изключително силен до такава степен, че да управлява държавата. И аз не виждам, в момента не виждам движения, с които президента да тушира тези опасения и да провежда някакви неща, които да елиминира това влияние. Напротив. Обаче, мисля, че в неговата среда, политическа, в мага движението е настъпило голяма недоволство към всички тези неща, защото тези хора, които изборихте, госпожо Илиева, са много важни имена на мага движението. Тези личности, които той назначи на ключови постове. И в момента той ги изхабява политически, принуждавайки ги да променят своите решения, т.е. своите доклади, взети решения да отменят. С това той ги дискредитира, абсолютно ги унижава, политически ги унижава и мисля, че това вече започва у самите тях и в техните екипи да настъпва недоволство към него. Но пак да се върнем на темата, защото главната тема тук е Израел. До кога Тръмп ще подкрепя Нетаняху? Защото тук става дума само за това. В момента става дума само за това. Значи, в момента трябва да се запази жив и здрав Нетаняху политически. И за цената на хора, които умират, за да може Нетаняху да оцелее. Това е абсолютно невъзможно. Невъздържано е. Ненормално е. И наблюдавайки позицията на Великобритания конкретно, защото е ясно, че нейните доминиони ще вземат нейната позиция. Страните в Европейския съюз са разделени по тази тема. Например, Франция и Германия са срещу положна позиция имат. Просто се чудя Великобритания. От друга страна ще ви кажа, че прокситата на Великобритания в Каспийския басейн зареждат израелско гориво. Това са Турция и Азербайджан. Тоест, позицията на Великобритания не е изцяло искрена. Защото тя и оръжие, и гориво, и вода зарежда Израел, защото вода в Израел няма питейна вода. Да. Така. Всичко това означава, че много сериозна е комбинацията, кълбото от проблеми, които се натрупаха и да се решават. Но да завърша отговора си във всички случаи с идеята на Тръмп там да се прави Синсинати и не знам какво беше Монте Карло и прочие. Това е абсолютно свършена идея. Безумие. Така или иначе, ние не знаем изобщо какво ще се случва с тази територия и с хората, които така е, в момента не знаем, да, защото там са нарушени редица резолюции на ООН, които уреждаха до сега този въпрос, сега не знаем. Като казвате за искреност по отношение на една или друга воюваща сила, кажете ми, искрен ли ви изглежда Доналд Тръмп, когато казва, да, ще помогна на Украйна, но ще предоставя оръжието на Европа, те да платят на нас, а пък те да си го дадат вече на Украйна? Искреност има ли в тази търговска сделка? Няма искреност нито в едната позиция, нито в другата позиция. Аз се опитвам да разбера от известно време какво точно иска да направи той. Защото той тръгва в някакви пътища, след това ги напуска, след това тръгва по нови пътища, след това и тях ги напуска и тук вече почнахме да губиме връзката. Сега аз оставам с впечатлението, въпреки че бях много обнадеждена, че той разбира руския процес, руския проблем, свързан с Украйна и изобщо управлението на Русия. Обаче напоследък започвам да се съмнявам в това мое предишно мнение, че той се сблъска с невъзможността да си наложи волята по отношение на Русия. Мисля, че оттам дойде цялата тази вербална, как да го наречем, не може да си намери място вербално и започва да лека логорея. По цяла нощ българско време той пише, разбира се, при тях. Това е деня. По цяла нощ ми звъни телефона с сигнал, че съм получила съобщение в Хикс, Доналд Тръмп е написал пост. Просто той вербално е много активен. Обаче това се дължи според мен на факта, че той не успя по никакъв начин да пробие Путин, който просто го гледа и казва: окей, твоята позиция, нашата позиция, тук Русия не е свикнала да си променя позицията заради някой президент, особено заради такъв, който ще дойде и ще каже: веднага спрете войната. Това като че ли изненада Тръмп? Много го изненада, защото там изобщо не получи това, което очакваше. Забележете какви думи се чуха. Забележете, самите руснаци правят един анализ, те ги гледат така малко като
стабилна, нали, която гледа някаква муха се върти тук. Казвам го съвсем сериозно, защото на Марко Рубио, нали, му казаха, че на нивото, всъщност Белия дом си позволи да коментира човека, който представлява руската страна в преговорния процес с Украйна. Между другото, утре ще се подновят преговорите с Украйна в Истанбул. Утре, 23 юли. Ще видим какво ще стане. Руска и украинска страна ще се срещнат. И нали, американците с някакво пренебрежение. Той бил историк и не познавал тия неща. Пък Мария Захарова, нали, отговори, че нашите висши чиновници са много добре подготвени, за разлика от вашите, които, нали, не познават изобщо историята на страните, за които отговарят. Това показва, че разликата в нивото вече е много видимо голяма. Разликата в нивото между Русия и САЩ много видимо голяма. И оттам това недоволство. Сега, аз не виждам по какъв начин той ще разреши конфликта, като слага мита или като плаши с 50-дневни отлагания или не знам там какво, някакви задкулисни неща, които според мен на Путин изобщо не му минават такива неща. Той не може да влезе в задкулисна оговорка с Тръмп, при положение, че Тръмп бомбардира Иран. Това е абсурд. Това е абсурд. Значи ще ви го докажа. Иранският военен министър вече 2-3 пъти се среща с руския. От месец. Точно преди месец беше бомбардировката над Иран. 3 пъти. В момента се провеждат руско-ирански учения в Каспийско море. Така че Тръмп просто губи контрол върху руския процес със сигурност. Какво обаче бъдеще виждате за Тръмп при положение, че той е една крачка напред, 2 назад? Не знаем утре с какъв пост ще ни събуди. За съжаление, случилото се по отношение на Израел, с което той беше въвлечен да действа по начин, по който изобщо не трябваше да действа, обърка цялата му идеология, с която той тръгна първите 4 месеца от края на януари. Имаше една дълбока последователност, която аз наблюдавах всеки ден и която следвах и подкрепях. Тя беше много ясно изразена последователност на поставяне на цели и задачи, постигането им. Поставяне на цели и задачи, постигането им. Аз разбирам, че е страшно трудно да се разглобява дълбоката държава. Аз разбирам, че това е процес, който изобщо не е в рамките на един мандат на един президент. Това го разбирам. Но не разбирам защо, когато ти си инициирал такъв процес, самият ти го забуксуваш, самият ти го саботираш, защото трябва да угодиш на една външна държава, външна сила или вътрешна сила, защото ние знаем до каква степен това е проникнало вътре. Тоест той самия себе си блокира. Ако беше... Няма да говоря сако, защото няма смисъл. Какво би станало, ако... Нали? Друго искам да ви кажа. Откакто започна този процес с израелските сериозни конфликти, които доведоха до буквално дестабилизиране на съседите на Израел. Сега и Сирия. В момента и Сирия. Нали, той Нетаняху не спира. Сега дестабилизира и Сирия отново. За не знам кой пореден път. Това аз мисля, че видимо разконцентрира Тръмп много. И това вреди на вътрешните процеси, които са ужасно тежки, сериозни, ежедневни. Вреди, защото той започва да има проблеми с собствената си партия. И доказателство пък за това е факта, че се оформя мнозинство между републиканци и демократи в Конгреса и в Сената. Защото недоволната част от републиканците влизат заради Епщейн. Може да доведе до свалянето му. Като нищо. Делото Епщейн колко може да разклати стола? Според мен може да го свали от власт. Абсолютно реално е. Това дело Епщейн е в пъти по-сериозен удар от Уотергейт. То е ядрена политическа бомба, защото първо продължава много дълго време. Уотергейт е просто отнемане на данни, разузнавателни, размяна на данни. Тук говорим за над 25 години поддържане на една престъпна група, която действа под определена форма, с която се изнудват хора. Това са поколения политици, които и общественици, и звезди, и така нататък, които са изнудвани... И политически елит. Целият политически елит, целият културен елит. В този списък видяхме хора, които лично аз съм харесвала много и ги виждам там и вече харесването става проблем. Това означава, че Америка е подкопана чрез делото Епщейн, което вероятно е било и целта на това, което е започнало. Може би тези, които са посяли тази ситуация, са използвали различни хора, но при Епщейн просто се е получило. Много дълбоко се е получило, там е сработило. Може да го свали от власт още до края на тази година. Казвам го съвсем сериозно.
аз мисля, че това е много сериозно нещо. И колкото повече той отлага разкриването, осветляването, дори покайването, ако щете. Виждате, че той започва гонения срещу Именно, което означава, медии. че ще ускори процеса на своята политическа смърт. Тъй като това не може. Значи, вижте, той вади две други досиета в последната седмица, Раша Гейт и Мартин Лутер Кинг, за да прикрие Епштейн. И най-лошото, което аз прогнозирах още в събота, се случи. Че той изкара Раша Гейт, което е сигурен и сфабрикуван измислица. Това е дезинформация, че Русия участва в изборите и той е спечелил изборите с руска намеса. И го прави, за да може да пришие Епштейн като измислица на демократите, което е абсолютно невероятно. Това е политическа грешка огромна. Той го направи. И аз днес това го видях написано в Axios. Значи и други хора са го забелязали. Тоест няма как... Разбирате ли, госпожо Илиева, той предприема изключително вредни за неговата кариера стъпки, за да прикрие. А това също доказва, че чувства вина. Той иска да се отърве от това дело, ма няма да стане така. Така няма да стане. А и забелязвам, че Мъск също свири на тази струна. А не само Мъск, всички. Значи всички. В МАГА движението има изключително сериозна опозиция срещу неговите решения за Епштейн. Хора, които са му доверили парите си и авторитетите си, един от които е Мъск, другия от които е Тъкър Карлсън, който вече го заяви, че не може да продължи да го подкрепя по този начин, защото той просто му срива му авторитета с вземането на такова решение. Защото той е избран, за да ги разкрива тези неща. Ако все пак стола му се разклати, кой ще бъде по-силният фактор? Политиката с Израел или делото Епштейн? Кое ви се струва с по-голяма тежест? Те са свързани тези две дела, тези две теми са свързани. И представляват един огромен проблем, който САЩ, докато не го реши, няма да може да си стъпи на краката никога повече. Освен, че губи световна хегемония, което беше пределно ясно и предизвестено, САЩ ще загубят възможността да участват в събитията, които се случват в света. И аз не мисля, че който иде човек, който ще дойде след Тръмп, ако води същата политика, ще постигне нещо различно като крайен резултат. Точно обратното. Колкото повече продължават да циклят в тази тема Израел, толкова повече ще губят и ще отиват, как да кажа, в страни от процесите. Израел е тумор. Не като народ, а като държава, която се управлява от тези хора. Това е тумор, който заплашва да унищожи организма. Ако не го е разбрал, много жалко за него, защото аз искрено го харесвам. Смятам, че той е умен и способен, въпреки че е вече почти 80 годишен. Искаше ми се с нещо по-лятно да завършим. Появи се във Фейсбук една снимка с главния прокурор на Един Сал. Не знам колегите дали ще могат да я... Нашият главен прокурор. Нашият главен прокурор. Нашият действащ главен прокурор. На Един Сал. Колеги, може ли да пусне снимката? Ето я. Сега, тук виждаме обаче, че той е облечен все пак, което значи, че е сигурен, че няма да падне. Както се няма казва, да падне и че ако го снимат, няма да е в пределно... Няма да падне от сала. Мислите ли, че е прекалено сигурен и за бъдещето си? Аз съм сигурна, че е прекалено сигурен, защото тези, които са му гарантирали поста, са в момента достатъчно силни, все още. И мисля, че господин Сарафов е напълно сигурен. Видяхте ли как разнопосочно гласуваха съдийската колегия по отношение на шефа на ВАС за това, че трябва да 6-месечният срок е минал, като временно изпълняваш функциите шеф на Върховния административен съд и неговите заместници ще поемат, докато прокурорската колегия казва Борислав Сарафов е в заварено положение, така че той се продължава. Аз мисля, че тук ставаме свидетели на разпада на съдебната система, която не само, че не се реформира, ами започна да се разпада. И си спомням думите на Велизар Енчев от преди няколко дни, че последният доклад на Европейската комисия по темата съдебна просто е върха. Значи, ние винаги сме имали унищожителни, този е вече края.
Аз мисля, че това го доказва. След като самите органи, които отговарят за регулирането на съдебния процес в България, не могат да постигнат решения, които трябва, те насила вземат други решения. Това означава, че то не работи, то вече е блокирано. Обаче аз, господин Сарафов, съм го виждала много често по Витошка. Той е много благ човек, много. Винаги ходи така с жена си, с децата си. Поздравява, усмихва се. Много е любезен. И както виждате, той не се притеснява. Човека си е на почивка. Защо трябва да се притеснява? Въобще не го притеснява доклада на Европейската комисия, да ви кажа, за това, че мисля, че не го притеснява. Нямаме осъдителни присъди по високите етажи на властта за корупцията. Да. Или той ще каже, аз не отговарям, за това съда си отговаря. Да, може всеки да каже си много намира, неща. Да, всеки си намира бушона, с който да се оправдае. Но и тези неща бързо, лятото ще мине. Ще дойде есента. Добре, да видим дали протестите ще се запазят. Аз мисля, че да. Само да кажа, че сега отново има протест през Съдебната палата и той е точно срещу Борислав Сарафов. Според мен по много теми ще възникват протести. Мисля, че този процес няма да спре, ще се увеличава. Въпросът е дали те ще бъдат и така спорадични за това и за това дело, или ще намерят път един към друг. Ще намерят път един към друг. Сега са с различни политически окраски. Нали? Тези, които протестират срещу еврото, те са от една страна. Тези, които протестират в защита на господин Коцев от друга страна. Но вижте, че се озоваха... 2020 бяха всички заедно. Всички заедно, сега се озоваха в двете страни на площада или така. Аз обаче се радвам на тия протести, защото означава, че дори обществената енергия почва да колкочи. Ето, нали викаха, че не протестираме. Ето, сега почваме да протестираме отново, по-активно. Въпросът почти е за всяко да не нещо. Казват обаче всеки ден от екрана протестирайте кой... Има и такива гласове. Желаем ви сили и кураж. Всичко това е един голям процес, който вече започна и няма да спре. И не е за пренебрегване. Той ще се развие следващата година много силно, така че трябва да го следим и с много голямо уважение към всички протестиращи, защото те имат право. И ще видим дали Борисов ще намери план Б, така както го предупреждават. Благодаря. Мисля, че немците са му дали план Б. Благодаря ви за това. И аз ви благодаря, винаги удоволствие. Анастасия Гешева, благодаря ми. Следва разговор и се връщаме отново в студиото.